Европейската агенция по лекарствата даде зелена светлина, но под условие за ваксината на Pfizer и BioNTech. Какво е условието, ще разберем на живо от Брюксел. И какво друго е важно да знаем? Отговор след малко от директора на Института по микробиология. И още в посвета и у нас. Транспортна блокада на Великобритания заради новия щам на COVID-19. Карам товари във Великобритания и не мога да се върна заради тъпия вирус. Не знам обаче дали е заради вируса. Мисля, че е заради политика. Опити за преминаване на границата при Дунав мост с фалшиви PCR тестове. Лабораторният номер е фалшив. Начинът, по който е изписано името на пациента, е фалшив. Рядко астрономическо явление. Планетите Юпитер и Сатурн се доближиха и от Земята изглеждат като една ярка звезда. Само пред БНТ говори пиарът на дядо Коледа. Надявам се следващата година нещата да са различни. Смятам, че всичко ще се оправи съвсем скоро. Вие сте с централните новини на БНТ. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. Здравейте. В понеделник, 21 декември, аз съм Даниил Михайлов. Европейската агенция по лекарствата разреши употребата на ваксината срещу COVID-19 на Pfizer и BioNTech. Препоръката на регулатора е обаче тя да се използва за хора над 16 години. Тази вечер ваксината трябва да бъде одобрена и от Еврокомисията. А заради новия щам на коронавируса все повече европейски страни затварят границите си за пристигащи от Великобритания. Ограничения въведоха още Турция, Канада и Русия. У нас 10-дневната карантина за пристигащите от острова остава до 31 януари. Всички полети от и до Великобритания са анулирани. Сухопътните и морските граници също са затворени за пристигащи от там. Изключение ще се прави само за български граждани. Повече информация сега включваме нашия кореспондент в Брюксел, Десислава Апостолова. Деси, добър вечер. Какво казах още от Европейската агенция за лекарствата за първата одобрена ваксина? Добър вечер от Брюксел. Да започна с това, че буквално преди минути и Европейската комисия даде своето одобрение за пазарен достъп на ваксината на Pfizer и BioNTech. Това означава, че след одобрението и на Европейската агенция за лекарствата, през следващите дни доставките на ваксината могат да тръгнат тук от Белгия, където тя се произвежда в една от фабриките на Pfizer, към всички останали държави членки на Европейския съюз и на 27-ми, както беше първоначално одобрено, да започне процеса на вакцинация. Чуйте какво казаха още от Европейската агенция по лекарствата и от Европейската комисия. Имам удоволствието да съм тук и да обявя, че научният комитет на Европейската агенция по лекарствата се събра днес и препоръча условно разрешение за пускането на пазара в Евросъюза на ваксината, разработена от BioNTech и Pfizer. Препоръката е за да се избегне COVID-19 за хора над 16 годишна възраст. Това е значителна стъпка напред в борбата с пандемията. Днес добавихме важна глава в борбата ни с COVID-19. Взехме решението да направим достъпна за европейските граждани първата ваксина срещу COVID-19. Предоставихме условно разрешение за пускане на пазара на ваксината, произведена от BioNTech и Pfizer. Европейската агенция по лекарствата оцени тази ваксина щателно и заключи, че тя е безопасна и ефективна срещу COVID-19. Условно одобрение означава, че процедурите, които се използват от Европейската агенция по лекарствата и от Европейската комисия, са много по-бързи. Данните, възоснова на които е направено одобрението, също са много по-малки в сравнение с други обстоятелства. Но това означава, че Европейската агенция за лекарствата ще иска и в бъдеще производителите да дават нови клинични данни, свързани с ваксината. Иначе
че, както вече чухте, тя ще се използва за хора над 16 години. Ще бъдат необходими две дози, които ще се бият в интервал на 21 дена. За сега от Европейската агенция на лекарствата за лекарствата казват, че нямат основания да смятат, че новата ваксина няма да е ефикасна и срещу новия щам, който се разпространява в Великобритания, а и в други страни от Европейския съюз. И за сега страничните ефекти остават малко. Благодаря ти, Деси Апостолова от Брюксел. Както разбрахте, ваксината вече е одобрена и от Еврокомисията. Учени от БАН излязоха днес с препоръка всички здрави хора над 16 години у нас да се вакцинират срещу COVID-19. Наживо сега в Посвета и у нас директорът на Института по микробиология на БАН, професор Пенка Петрова. Добър вечер, професор Петрова. Какво всъщност представлява ваксината на Pfizer? Добър вечер. Ваксината на Pfizer е една РНК-ова ваксина. Основава се на информационна РНК, която кодира, дава информация за производство на антиген от клетките на човека и оттам да се създаде имунен отговор и да предпази изцяло от заболяване. За кого е най-подходяща одобрената ваксина? Подходяща е за всички възрастови групи, но няма нужда да се вакцинират пациенти под 16 години. Насочва се основно срещу вирус, който атакува възрастните и рисковите групи. Важно обаче да знаем... Най-желателно е да се... Да, слушаме ви. Да се вакцинират хора с хронични заболявания, сърдечно-съдови проблеми. Важно е да знаем, освен ефективността и какви са противопоказанията. За сега Европейската комисия по лекарствата преценява, че рисковете са много по-големи от самото заболяване, отколкото от ваксината. Тъй като смущаващи са моментите на самото вакциниране и първия ден след ваксината, странични реакции като главоболие и умора. Според вас, подходяща ли е тази ваксина и за новия щам, засечен във Великобритания? Да, тя е насочена срещу такива вирусни протеини, които не са засегнати от мутацията. Голямо предимство на РНК-овите ваксини е, освен тяхното по-евтино производство, това, че те могат да еволюират в хода на пандемията и чрез тях да се противодейства и на нови мутации на вируса. Благодаря ви за тази информация. Наживо в Посвета и у нас директорът на Института по микробиология към БАН, професор Пенка Петрова. Франция наложи 48-часова забрана на полети от Великобритания. Нидерландия ги спира до 1 януари. Германия не допуска самолети от острова след полунощ в неделя. Белгия спира и влаковете. Италия блокира полетите от Великобритания до 6 януари. Сред страните, които въвеждат ограничения, са още Австрия, Дания, Ирландия, Португалия, Швеция, Турция, България, Швейцария, Канада и Русия. Трафикът в евротунела към Франция също е спрян. Евросъюзът се опитва да синхронизира мерките за изолиране на Великобритания заради новата и по-заразна форма на COVID-19. Да, целта е координирано отваряне на границите с сходни мерки. Възможностите бяха очертани днес на ниво експерти и утре във вторник ще бъдат представени на посланиците на страните членки. Търговски вериги в Великобритания вече предупредиха за възможен недостиг на определени стоки. Британският премиер Борис Джонсън свиква кризисния щаб Кобра. Новата мутация е засечена и в Дания, Италия, Нидерландия, Гибралтар и Австралия. Великобритания работи тясно с международните си партньори за намаляване до минимум на транспортните смущения, обяви говорител на премиера Джонсън. Той призова хората да не се презапасяват със стоки и не вижда връзка между мерките на Франция и Брекзит. От снощи за 48 часа Франция затвори врати за всички идващи от Великобритания, включително товарните превозвачи по суша, въздух и море. Компанията Евротунел обяви, че спира достъпа до терминала Фолкстоун за железопътен превоз на камиони под Ла-Манша към Кале. Не работи фериботната връзка от Дувър. Френският президент Макрон
Макрон все още има симптоми на коронавирус, но състоянието му е стабилно, обяви официален Париж. Към момента Франция не планира обща вакцинация и ще изисква отрицателен PCR тест за влизащите от Великобритания. Проведохме извънреден съвет по отбрана и взехме вече обявените решения. Забрана на всички видове транспорт от Великобритания за 48 часа, с изключение на непридружени товари, основно по въздух. Така прекъсва ключова транспортна артерия между острова и континента. Карам товари във Великобритания и не мога да се върна заради тъпия вирус. Не знам обаче дали е заради вируса. Мисля, че е заради политика. Евросъюзът търси координиран отговор на проблема отчасти, защото индивидуалният подход на всяка страна през пролета застрашава самата идея за европейско сътрудничество, отбелязва BBC. Тази сутрин мнозина бяха изненадани неприятно на летищата. Отивам в Мексико с връзка в Лондон. Тази сутрин научих, че полетът ми за британската столица е анулиран, при това не от авиокомпанията, а от информационното табло. След 25 декември и Белгия ще изисква отрицателен тест за всички влизащи над 12 години без статут на постоянно пребиваващи. Гърция удължи карантината за влизащите от острова от 3 на 7 дни. Испания от днес ще спира всички идващи от Великобритания с изключение на собствените си граждани. Новата форма на коронавируса е засечена на острова първо през септември. През ноември на нея се пада една четвърт от заразените в Лондон. До средата на този месец пропорцията вече е близо 2/3. Мутацията бързо замества други форми на вируса и е със 70% по-заразна, макар да няма данни да е по-смъртоносна. Най-вероятно обяснение за появата е пациент с отслабена имунна система, която не е успяла да се справи с заразата. Няма промяна в заповедта на здравния министър за 10-дневната карантина за пристигащите от Великобритания. Тя остава до 31 януари. До тогава са забранени и полетите от Обединеното кралство. Последните три самолета кацнаха у нас тази нощ в София, Пловдив и Варна, а министрите на вътрешните работи и на здравеопазването бяха на столичното летище в 3 часа след полунощ. Репортаж на Иво Никодимов и Алеша Шаламанов. Последният самолет от Лондон кацна на летище София 5 минути преди 3 часа през нощта. Прибирам се за Коледа 10 дена карантина. Простоти, глупости, лъжи, пандемии. Моят полет е последния допуснат до летище, което не мисля, че е редно по това време на празниците, но щом има хора, които така са решили, ще спазваме правилата доколкото е възможно. Твърдо сме решени да опазим границите на България от новия щам на коронавируса и да запазим колкото се може повече хора здрави, докато дойде ваксината. След издаването на заповедта за 10-дневна карантина за пристигащи от Великобритания, в България по въздух са влезли 667 пътници. Ние се качихме при условие, че няма карантина тук. Взели сме това решение напълно съзнателно. След 3 часа полет, в който естествено ние няма как да променим нищо, слизаме и ни казва, че трябва да сме под карантина. Не сме дошли да си стоим вкъщи за 10 дена. Ние сме само 2 седмици тук. Може някой от българите, които идват да се сърдят за карантината, да им е тежко, но те идват от Лондон, където е забранено движението. Така че ние само ги молиме да не заразат, ако, не дай Боже, някой е преносител на вируса, да си останат 10 дни под карантина. Сухопътните и морските граници също са затворени за пристигащи от Великобритания. Изключение ще се прави само за български граждани. Гранична полиция ще направи съответните проверки в информационните масиви и ще установява факти и обстоятелства относно движението на всеки един, който влиза в страната. На работно съвещание с премиера външният министър обясни, че към момента няма бедстващи българи в Великобритания. Имаме сигнал за 4 ученици, които са отишли там, за да могат да се регистрират преди 1 януари следващата година. Добре, посолството, нали? Така че посолството е на разположение, готови сме, има организация да поемем, връзка сме с тях. Ако има общо европейско решение, мерките въведени вчера може да отпаднат преди 31 януари. Това означава, че се ограничава пристигащите полети от Великобритания и Северна Ирландия, а не заминаващите от български летища натам. Не се ограничават карго полети, не се ограничават хуманитарни полети, не се ограничават медицински полети. Ден по-рано да се окаже, че този вирус не е това, за което се говори, веднага ще освободиме, ние сме направили до 31 януари, за да се предпазим от това, че през ден и през два променяме заповеди. Борисов разпореди да не се допускат опашки от тирове по сухопътните граници. Полицейски патрули довеждат, стоварват, връщат се или минават транзитно, заминават. Да не се струпват на КПП-тата.
В Великобритания има български камиони, които не могат да се приберат, защото Франция е затворила и сухопътните граници. Транспортният министър е поискал от френския си колега за тях да бъде осигурен транзитен коридор. И като говорим за граници, първи опит за измама с отрицателни PCR тестове предотвратиха на Дунав мост български и румънски гранични полицаи. Схемата е въвлечен пулмолог от Русе, без да има представа, че подписът му е подправен. Фалшивите документи са се търгували за 60 евро. Всичко за измамата сега от Даниела Димитрова. Добър вечер, Дани. Добър вечер. Възможно е в Русе да има повече от един фалшификатор на отрицателни PCR тестове, защото само днес тук на Дунав мост са засечени трима души, решили да преминат границата с неверни документи за COVID-19. Това, което обаче знаем, е за 34-годишен фалшификатор от Русе, който е бил толкова дързък, че копирал бланката от сайта на една от лабораториите и без да е наясно с изискванията я попълнил. Схемата обаче се разплита, когато семейство от Разград преминава Дунав мост с подправените документи. Те били подписани от пулмолог, а не от директора на лабораторията. Самият лекар разбира, че името му е замесено в измамата от разследващите полицаи. По-късно задържаното семейство признава, че се е здобило срещу 60 евро на човек с неверните документи и издава името на фалшификатора. Думът му е претърсен, иззета е компютърна техника, а след този случай граничните полицаи на Дунав мост стават още по-бдителни. При влизане в Румъния семейството от Разград не представило задължителните документи за отрицателни PCR тестове и било върнато от граничните полицаи. След около час обаче те се появили отново на Дунав мост с вече готови сертификати. Това усъмнило служителите, за да е по-прецизна проверката на документите, потърсили съдействие от здравната лаборатория в Русе. Оказало се, че всичко на хартията е фалшиво. Лабораторният номер е фалшив. Начина, по който е изписано името на пациента, е фалшив. Няма как да го изпишем един път с български букви и втори път под него на латиница. Просто тази нашата програма това не го позволява. Това е в изследването. А в самия сертификат, той е прекопиран изцяло от нашия сайт, баркода, който ние поставяме тук на място, който в случая е просто пресниман. В документа бил подправен и подписът на пулмолог от Русе, който всъщност няма нищо общо с изследванията, които се правят в лабораторията. Подпис има, обаче подписа не е на наш лекар. Те са копирали и печата. Нейният печат личен не стои на нашите изследвания. Разследването продължава под ръководството на районната прокуратура. За съставяне на документ с невярно съдържание закона предвижда до 3 години затвор. Днес са задържани още трима мъже с фалшиви документи за COVID-19. Оказало се, че в лабораторията изобщо не съществуват тестове с тези номера. Тъжна вест. Коронавирусът отнея живота на една от емблемите в родната музика. Почина Димо Стоянов, вокалистът на група ПИФ. След акция за даряване на плазма преди 2 седмици състоянието му беше стабилизирано, но Димо не успя да пребори болестта. Отиде си само на 45 години. Приказка, а някой кара колело, пътуване, невидимо дете, вали с Димо от ПИФ. Музиката и сцената винаги са го обичали. И той никога не ги изоставя. Казва, на сцената се чувствам като у дома си, това е моята професия, това съм учил, да бъда ощастливител. И успя с всички песни, които преживява като лична изповед и принципа да не се взимаш на сериозно. Безличен човече, не искаш да си, пак единствен си оставаш. През 92-ра заедно с Иван Велков събират група, която по-късно ще се превърне в емблематичната ПИФ. През 2000-та издават дебютния си албум с хитове, които ще припяват малки и големи. А концертите им винаги се превръщат в истински спектакли. Кой ражда се пак с зората, кой прибира сутрин звездите. Димо не забравя и другата си страст и актьорско образование и подарява на почитателите си моноспектакъла «Кой прибира сутрин звездите», създаден по текст на песен. Пише музика за театрални спектакли. В края на ноември обяви, че още малко остава до завършването на албума «ПИП 6» – 10 песни, 10 магични места. С Богом, Димо! Аплодисменти и поклон! Защо боли? Нали мечти?
поклон пред паметта му в памет на Димо Стоянов. Тази вечер от 23.30 БНТ 1 отново ще излъчи предаването Беген версия с участието на група ПИФ. А в памет на семейство лекари, които дадоха живота си за хората, кръстиха улица. Най-новата улица в село Краище, община Белица, носи името на доктор Муса Ваклев, съпругата му Ава и синът им доктор Емил Ваклев. Семейството загуби битката с коронавируса преди 4 месеца. Доктор Муса Ваклев беше GP-то с най-голямата практика в региона. Грижеше се за повече от 4000 пациенти. Съпругата му Ава работеше с него като медицинска сестра, а синът им Емил беше уважаван кардиолог в Благоевград. Коронавирус и икономика сега, затварянето на търговските центрове, ресторантите и кафенетата изкара на протест представители на засегнатите браншове. В Пловдив и Бургас хора се събраха, за да заявят, че се чувстват дискриминирани. Тези, които нямат право да работят в момента, са притеснени от загубите, които търпят заради локдауна. И настояват да получат разрешение да отворят обектите си за предстоящите празници. Димитър Димитров обобщава темата. Спонтанните протести на представителите на затворените бизнеси осветиха проблемите на наематели на магазини в търговските центрове, управители на ресторанти, кафенета, бармени и сервитьори. Хората, които са без работа от 27 ноември, смятат, че мерките ги превръщат в изкупителна жертва на COVID-кризата и искат правилата да са еднакви за всички. Очакват да им позволят да работят по празниците при спазване на правилата за дистанция и дезинфекция. Хората са категорични, че в COVID-кризата е нарушено конституционното им право на работа. Само в един от търговските центрове в Пловдив при първото затваряне са фалирали около 30% от магазините, а сега се опасяват, че може да са повече. Представители на блокираните бизнеси в Пловдив днес застанаха под прозорците на общинската администрация и заявиха, че имат нужда от подкрепа. Наематели на магазини в търговските центрове смятат, че наложените противоепидемични мерки създават двоен стандарт. Работят всички останали магазини с изключение на 6 центъра. Всичко работи. Всичко. Дискриминация е спрямо нас. Всички ритейл паркове работят. Там струпването е огромно. Там чакат на опашки. Вътре е пълно с хора. Това не е нормално. Опитите за диалог с областния щаб за смекчаване на ограниченията ударили на камък. Това нас не обижда. Ние сме хора, които се самоосигурявам и не разчитаме на нищо друго, освен на нашия собствен труд. Протестиращите настояват да се върнат към обичайния си работен график още тази седмица и разчитат, че оборотът преди празниците ще ги спаси от фалити. Искаме единствено и само да отворим и да работим, защото за нас, според нас, мерките са неадекватни. Бармени и сервитьори също са в затруднение. Заведенията изпълняват само доставки до адрес. Оцеляваме благодарение на разбирането на наемодателите, на някои доставчици, към които имаме задължение. Протест на собственици имаше и в Бургас, където заведенията и търговските обекти също са на ръба на оцеляването. По никакъв начин нямаме нито заделени средства, нито нищо. В момента ни предстои спиране на тока и в заведението, защото е 900 лева, няма как да го платиме. Затварянето беше сложно и ще струва много и на бюджета, според социалния министър Деница Сачева. Решението да затворим беше изключително трудно, защото то ще ни струва около 250 милиона лева. До края на годината продължава да действа мярката Запази ме, а след 1 януари влиза в действие и програмата 75/0. Но търговци, бармани и сервитьори пресмятат, че времето им изтича, защото спестените пари свършват. От днес Националната агенция по приходите започва да приема заявленията за подкрепа на бизнеса, принуден да затвори през ноември и декември заради новите ограничителни мерки. От приходната агенция ще компенсират част от оборотите им, реализирани през същия период на миналата година. Какво представлява новата мярка и кои ще могат да се възползват от нея? Репортаж на Николай Минков. До 150 000 лева могат да получат затворените от втория локдаун фирми. Всички затворени барове, ресторанти и фитнеси ще бъдат компенсирани с 20% от оборотите. С 10% от оборотите им ще бъдат компенсирани всички затворени магазини в моловете. Кандидатите трябва да са юридически лица или еднолични търговци и да отговарят на критерии за обороти. Документите се подават чрез електронния портал на НАП. Попълват се данни за оборота за съответните периоди на миналата година, които са били засегнати, или ако става дума за януари 2021, за същия период на 2020 година. Посочват се обектите, посочва се юридическото лице, посочва се оборота за целия този период от време, както в брой, така и по банков път, и след това документите се изпращат в НАП.
Таня Стоянова е управител на Бирария в Пловдив, смята, че мярката е добре замислена, но не покрива целия сектор от бранша. В случая не може да се възползваме, тъй като ние сме фирма създадена през тази година, в началото на тази година и функционираме от май месец реално, началото на май. И смятам, че в случая е пропуснат цял един сегмент от тези фирми, създадени от януари до средата на март, когато стана ясно, че ще има такава пандемия. От НАП обясниха, че ако фирмата е регистрирана тази година, това трябва да е станало преди 1 октомври и се взима оборота за същия месец. Според асоциацията, обединяваща утвърдените световни марки магазини в моловете, мярката се нуждае от ремонт. Крайно недостатъчна е и поставя тези хора, които досега са били данъкоплатци, в състояние, в което те няма да могат да продължат да внасят в хазната тогава, когато времената се променят към по-добри. Една Гърция, разглеждахме мерките за нея вчера, поема 80% от наемите на търговците с цел да гарантира оцеляването както на наемодателите, така и на самите търговци. Министърът на икономиката увери, че ще се разшири обхвата на мярката. Имаме разширяване на мярката, за да достигнем до всички компании, които се нуждаят от тази мярка. Нека да кажем, че тя ще бъде отворена не само за 2 седмици, а за 4. Министър Борисов посочи, че в момента се разглеждат над 3300 проекта по програмата за подпомагане на микропредприятията, а утре ще бъде обявена допълнителна подкрепа за средните фирми. И още от понеделник България модернизира 44 танка Т-72 в държавния завод ТРМ в Търговище. В завода премиерът Бойко Борисов заяви, че такава модернизация в армията не е имало от години. Третият голям проект за армията, покупката на 150 бронирани машини за пехотата, също може да бъде изпълнен от българския военно-промишлен комплекс. Стана ясно от думите на военния министър Красимир Каракачанов. 44 машини Т-72, основния боен танк на армията, се модернизират за почти 79 милиона лева в държавния завод ТРМ. От 15 години така модернизация не е правена. По натовски стандарт, който се е правил за военните училища, за авиацията, за моряците, за сухопътните сили, за специалните части. Инфраструктурата, летища и всичко останало. Не можем да ги изброим, ще ни навали дъжда. В танковете ще бъдат монтирани съвременни системи за управление на огъня, бойните действия и предупреждение при облъчване. Ще бъде завършен третия голям проект за нови 150 бронирани машини за сухопътни войски за 1,5 милиарда лева. Срещу сравнително малко средства получаваме много нови възможности за основният танк на въоръжение на сухопътни войски и българската армия. Авиацията също се модернизира. Ми-17, Ми-24, Су-25, Миг-29, Л-39. Всичките авиационни платформи за тези 4 години минаха на ремонт, възстановяване, някои от тях и на модернизация. Плюс сделката за новите 8 изтребителя F-16 Блок 70. Военноморските сили получиха 2 миночистача втора ръка от Нидерландия. Изпълнява си договора за 2 нови модулни патрулни кораба за малко над 1 милиард лева. Корабите ще бъдат строени отново в български заводи във Варна. Че говоря от особена важност и непрекъснато в отношение на сигурността. Свидетели сме на проучванията, които вървят по отношение на въглеродите, така че България трябва да е готова да се отстоя суверенитет. Водиме разговори за придобиване на една или две подводници. След като видя работещ модернизиран Т-72 и бронетранспортьор, премиера предупреди военните за коронавируса. С този нов щанд внимайте много. 50 милиона бяха дадени за 98 бронирани машини за специалните сили. За последните 3,5 години заплатите в армията са увеличени почти двойно. Рядко астрономическо явление може да се наблюдава от 18 часа днес. Единственото, което ни трябва, е безоблачно небе. Планетите Юпитер и Сатурн се доближиха до такава степен, че от Земята изглеждат като една ярка звезда. Астрономите поддържат тезата, че Витлеемската звезда е едно такова сливане на две планети. Следващото приближаване на Юпитер и Сатурн ще се случи през 2080 година. От Карина Караниотова сега ще разберем подробностите. Здравей, Кари!
Здравейте, точно така, коледната звезда или коледната целувка между Юпитер и Сатурн от България най-добре можеше да се наблюдава между 18 и 19 часа, но не съжалявайте, ако сте пропуснали, защото времето така или иначе в по-голямата част от страната е облачно и нямаше да успеете да видите нищо. За сметка на това, в интернет и в момента продължават да се излъчват различни лайфове в различни сайтове, където може да се проследи голямото събитие, което, както разбрахте, се е случило последно преди 800 години. Всъщност планетите могат да изглеждат много близко една до друга, но всъщност те се намират на 735 милиона километри една от друга. Всъщност още 4 дни ще е кулминацията на това събитие и при ясно време и с малък бинокъл, ако нямате телескоп, можете да продължите да го наблюдавате. Ще ви трябва ясно небе. Това ще стане според специалистите в сряда. Тогава ще имате още един шанс да го направите. А всъщност планетите се доближаваха една към друга с месеци и сега ще им трябват още месеци отново, за да се разделечат. Според астролозите, ярката звезда на слънцестоенето ще повлияе положително на нашите животи на Земята през следващите 20 години, особено на науката, политиката и културата. Те смятат, че събитието ще остави отпечатък върху целия ни живот, финансите и кариерата. Астрономите обаче са категорични, че тези планети са твърде далеч от Земята, за да имат каквото и да било влияние върху нас. Влияние имат само Слънцето и Луната. Вижте повече подробности за рядкото космическо явление. Ефектното сближаване на Юпитер и Сатурн няма научна стойност, но пък е много красиво. Затова представлява интерес за всеки астроном, който разполага с телескоп и ясна гледка към небето. Защото тогава те ще могат да се забележат в рамките на зрителното поле на телескопа. И всъщност вие ще можете да гледате едновременно и пръстените на Сатурн, и спътниците на Юпитер, примерно. Което наистина вече е доста рядко нещо. Всъщност в момента разстоянието между тях, видимото разстояние между тях е около 4 пъти по-малко, отколкото видимия диаметър на Луната. Навсякъде питат това как ще ни повлияе на живота, как ще повлияе на съдбата, дали няма да ни боли глава от това, че са се съединили Юпитер и Сатурн. Не, разбира се, по никакъв начин. Както сами се сещат, те само изглеждат да са толкова близко една до друга на небето. Истината е, че двете планети са на стотици милиони километри една от друга. И по никакъв начин това, че са застанали на една права линия с Земята, защото това де-факто се случва, няма да даде някакво отражение върху нашия живот. В миналото хората са си обяснявали повечето редки явления с мистични сили, извънземни и други ненаучни теории. Най-вероятно, именно заради сливането на планети е измислена чудната коледна витлеемска звезда, под която се е родил Исус. В 1623 година, по времето на Галилей и Кеплер, двете планети Юпитер и Сатурн отново се събират, дори са били малко по-близко, отколкото са сега според симулация, която правим с модерен софтуер. И се предполага, че тогава са предположили астрономите в 17 век, че може би става дума за такова явление, което било изтълкувано като Витлеемска звезда. Има обаче още няколко възможности, като да кажем съединение или това е пак видимо сближаване на Венера и Юпитер. Венера и Юпитер се сближават най-често, на около 2 години и са най-ярки. На 13 юли пък предстои сближаване на Марс и Венера. Рязко сменяме темата. Съпредседателят на Демократична България Христо Иванов внесе в спецпрокуратурата две молби във връзка с сигнала му за аудиозаписите, на които се чува глас, приличащ на този на премиера Бойко Борисов. Иванов настоява да получи определението на спецпрокуратурата за отказ от образуване на досъдебно производство по този сигнал, защото имат намерение да го обжалват. От партията настоява да бъдат публикувани всички събрани материали по проверката и смятат да запознаят Европейския парламент как прокуратурата е работила по този случай. А Майя Манолова организира протест срещу високите сметки за парно през месец ноември. От Изправи се БГ настояват енергийният министър да направи проверка на сметките, а премиерът да наложи мораториум върху плащането на задълженията, докато се установи има ли произволно начисляване от страна на Топлофикация София. За предстоящите празнични дни и сега. Заради пандемията от COVID-19 много семейства ще ги прекарат далеч от близките си, но все пак ще бъдат с тях на празничната трапеза чрез социалните мрежи. Как изглежда Коледа с лаптоп вместо с близък човек на масата? А за празник от разстояние разказва Давид Цукнаров.
Семейството на Ренета вече се приготвя за Коледа. Ще си дадем целувки по социалните мрежи, а не както до сега да се прегърнем и да се целуним и да си казвам честито Рождество Христово. Ренета Димитрова е от Бургас. Ще прекара празниците в къщата си на село. Със съпруга и работят в системата на МВР и се притеснява да се събере с голямото си семейство, както обикновено. Тази Коледа ще бъде различна от всички останали, заради сложната епидемиологична обстановка. Всеки ще прекара в своя дом и в социалните мрежи, чрез Viber, Messenger ще се включим на живо. Всеки ще покаже масата, трапезата, ще се видим. Ренета и съпругът ти вече украсяват дома си. Решили са и какво ще сложи на празничната трапеза. Вече се изолирала от близките си, но не престава да се чува с тях. Здрасти! Здрасти, Лека! Окраси ли коледно? Погледни, сложила съм чорапите. Та е готова с подаръците отдолу. И за нас е важно да ги предпазим. Тъй като са, повечето са възрастни и имат заболявания, предпочитаме една вечер да бъдем разделени, отколкото да причиним болестта. Ще разменят коледните си подаръци също онлайн. Питай, Леля, има ли подарък за Мими? Питай, Леля. Има. Който е слушал ново, показваме подаръка на Мими. Има ли подарък за Мими? Подаръци, Мими. О, има подарък, мама. За празниците Ренета си пожелава най-вече здраве за семейството и за близките. Надява се и други хора да последват примера й, да празнуват онлайн, защото здравето на нашите роднини е най-важно. В тази, за съжаление, трудна година и още по-трудна за мнозина зима, 400 порции топъл обяд стигат всяка сряда и събота до хора, които имат нужда от тази подкрепа. От 8 месеца фондация Благодарител провежда акциите си в различни социални домове и институции, а менюто изготвят издарения. Още от Санка Николова. Благотворителите стоплиха сърцата на пенсионери и хора с увреждания в столицата не само с мил жест, но и с топъл обяд. Около 3 ли общо? Още 3, да. А да даваш, вместо да получаваш, е най-хубавият подарък. И оказва се не само по Коледа. Идеята за тази благотворителна инициатива се ражда по време на първия локдаун, когато работата на семейството драстично намалява. От 2000 души, които хранели на седмица, останали около 20. И тогава си спомнихме Вселенския закон, че ако искаш да получиш, трябва да дадеш. И идеята беше да даряваме благо с храната и да даряваме благо на хората с нея. И така вече 8 месец осигуряват топъл обяд за хора в нужда. Даренията ги приемаме с благодарност и с признателност, за да можем да подпомогнем хората. Защото едно е да ядат такава храна от кетеринг, друго е да ядат само нашата храна. Благотворителите се стараят менюто да е различно всеки път. За топлия обяд на хората се грижат 7 души, от които двама са главни готвачи. Целта е с това дарение. Даваме на хората възможност да се чувстват равностойни. Храната, която готвим, е не е по-различна от тази, която ние се храним с нея. Те са същите вкусови качества, със същите качества на продуктите. И им даваме на възможност да се чувстват незабравени. Благодарността на хората носи в мен едно много голямо смирение. Просто осъзнаване, че трябва да сме благодарни за всичко, което имаме и каквото имаме. Благотворителите са категорични, че повече хора трябва да последват примера им. Ако един човек почне да прави това добро, той ще промени света. А за да има голяма промяна, тя трябва да идва отвътре. Лебедова песен на Чехов идва по време на новото ограничаване на срещите с публиката. Едно принудително затваряне дава решение на много въпроси и отваря нови пътища. Премиерният спектакъл на театрална работилница Сфумато потегля в месеца на годишната равносметка. Заключен на сцената след собствения си бенефис, Лебедова песен затваря дългогодишен актьор в пространството, в което е прекарал по-голямата част от живота си. И тази шега на съдбата може да се превърне в нова посока. Човек се вглежда назад и или човекът, който искаше, мечти, желания, които не е извършил, а вече е късно. А в частност тук е погледнато върху човекът творец. Младият режисьор Ростислав Георгиев от класа на Маргарита Младенова избира пиесата с любопитство към равносметката. С една заключена врата малкият човек е изправен пред големите изпитания. Че има момент, в който може да не е много
трудно, гадно или еди си какво, но, но там от дъното, като че ли има някакъв шанс да се изтласкаш към нещо друго, да го извървиш някакъв с този път. И както ни обещава героят Светловидов, където има изкуство, няма старост, самота и болести. И поглед към времето и спорта сега. В студиото вече са Павлета Терзийска и Илия Илиев. Здравейте! Здравейте! Зима е. И всички се питаме какво време ни очаква по Коледа. Добър вечер! Много бих искала да ви кажа, че ни очаква снежна Коледа, но макар че днес е началото на астрономическата зима, в близките дни ни очаква затопляне и тази година времето по Коледа ще е необичайно топло. Но бързам да ви уверя, че още в края на седмицата зимата ще покаже и снежната си страна. Още подробности след малко в прогнозата. С Илия се заговорихме кое? Левски или национален селекционер? Избери си. А, не избирай ти. Добре, аз ще ви кажа, че днес е ден за отчети в Левски. Наско Сираков направи такъв за 6 месеца, в които е мажоритарен собственик на сините. Ще ви запозная с подробностите след малко. А пак новият национален селекционер, за който каза Дани, се очаква на 14 януари. Подробностите след минути. Благодарим и на двамата. Спорт и времето след малко. Ново признание за БНТ. Новините и публицистиката на националната телевизия продължава да са лидер на обществено доверие. Сочи ново представително проучване на Global Metrics, агенция за маркетингови проучвания и анализи. Данните потвърждават водещата роля на обществената телевизия, след като през юни БНТ получи признание от Института за изследване на журналистиката Reuters към университета в Оксфорд. В доклада им за 2020 се посочва, че 71% от участвалите в изследването се доверяват на новините на обществената медия. Зрителите, които отчитат положителна промяна в съдържанието на БНТ, се увеличават от 33 на 46,5 на 100. С 14% се увеличават зрителите, които одобряват старта на новите предавания в последните два телевизионни сезона. Налагането на нови лица също среща позитивни оценки сред 87,3 на 100 от хората и всеки втори одобрява да се дава шанс на млади хора да бъдат в ефир. Новинарският сайт на БНТ също бележи ръст на всички показатели за посещение. През последната година потребителите са се повишили с 77%. Най-голям трафик се отчита през март и април в началото на COVID-кризата, което е ясен знак за доверието към новините на обществената медия и новите платформи. Още от данните може да видите на bntnews.bg. И нещо, което ще ви покажем само по БНТ. Поглед пак към Коледа, пиарът на дядо Коледа даде интервю за първи път пред българска медия. Кой е той? Един от най-популярните и продавани съвременни детски писатели в Финландия – Маури Кунас. Надявам се следващата година нещата да са различни. Смятам, че всичко ще се оправи съвсем скоро. Какво си пожелахте да получите от дядо Коледа или това е тайна? Не е тайна от вас, просто сами аз не знам. Може би най-новата песен на Пол Маккартни, но се опасявам, че дядо Коледа не разполага с нея и ще е сложно. И въпрос, който вълнува всички ни. А ние ще получим ли подаръците си тази година? В момента нямам пряк контакт с него, но съм сигурен, че всеки ще получи това, за което е мечтал. Да се надяваме. Дано, дано. Целият разговор на репортера Даниела Лалова. Гледайте в предаването Култура БГ. А след малко в История БГ очаквайте дискусия по македонския въпрос. Още новини има в сайта ни и в мобилното ни приложение. Хубава вечер от нас.